Представете си да сте единственият лекар за 5 села. През 1975 година това беше ежедневие. 10-то място. Когато линейката е каруца или кон, защото пътищата са непроходими. Извеждането на бебета на свещи, когато бурята прекъсне тока за дни наред. Да лекуваш с ограничени лекарства. Импровизацията беше ключово умение за оцеляване. Зимите в Родопите. Да вървиш километра пеша през преспите, за да стигнеш до болен старец. Спечелването на доверието на възрастните хора, които предпочитаха билките преди инжекциите. Младите лекари, разпределени далеч от градовете и семействата си, жертвайки личния си живот. Нямаше работно време. Вратата на лекаря се чукаше по всяко време на нощта. Да бъдеш хирург, педиатър и психолог едновременно. Трябваше да знаеш всичко. Въпреки трудностите, те спасяваха животи там, където надеждата често липсваше. Първото място е за Хипократовата клетва, изпълнена с чест в най-забравените кътчета на България. Селските лекари от 70-те бяха тихите герои на нацията. Тяхната само жертва осигури здравето на поколения. Искате ли още истории за българския дух? Останете с нас. Последвайте ни за още вълнуващи истории.